29 предложения ще разгледа на предстоящата сесия Общинския съвет на Казанлък. Сред точките в дневния ред са проект за решение относно одобряване на бюджетна прогноза за местни дейности за периода 2024-2026 година, етап 1. Съветниците ще обсъждат и решение относно изменение и допълнение на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост на община Казанлък за 2023 година съгласно приложения номер 1, 3, 9, 11 и 13. Ще бъде обсъден и проект за решение относно одобряване на годишен доклад за 2022 година за наблюдение на изпълнението на план за интегрирано развитие на община Казанлък за периода 2021-2027 година. Съветниците ще разгледат решение относно удостояване със званието почетен гражданин на град Казанлък на доктор Бойчев и Владимир Спасов. Ще бъде обсъден проект относно промяна на ценовата политика за билета за еднократно пътуване за ползване на вътрешноградски транспорт на територията на град Казанлък във връзка с изпълнение на договор за възлагане на обществен превоз на пътници.